Здравейте! Намирам се в зеления двор на новата ни ексклюзивна оферта на двустаен апартамент в местност Траката. Удобствата са много, външен басейн, 24-часова охрана, външно барбекю, в което може да прекарате хубави моменти с вашето семейство или приятели. Напълно завършен и обзаведен, 74 квадратни метра, двустаен апартамент. Като допълнителен бонус получавате и възможност за паркиране на един автомобил в двора. Заповядайте да го разгледаме заедно. Хареса ли ви? Огледите стават по всяко време. Очакваме ви!